Премиерът Бойко Борисов призовава в Фейсбук страницата си Борислав Михайлов да напусне шефското кресло в Българския футболен съюз. Също така пред сградата на президентството той обиди част от феновете на националния отбор с епитета олигофрени. Гафовете на Борисов продължиха, като той заяви, че Байер Мюнхен е победил Тотнам в Лондон с 7-0, а верният резултат е 7-2. Премиерът заяви в своя профил в социалните мрежи, че призовава Боби Михайлов да подаде своята оставка заради позорната загуба на българския национален отбор с 0-6 от Англия. Пред сградата на президентството обаче той заяви, че не се произнася за спортно-техническата част, а заради обвиненията в расизъм спрямо български футболни фенове, които премиерът нарече олигофрени. Спортно-техническата част и това, което прави Футболния съюз, ние не се произнася. Но когато държавата ни е сложена на начални страници като расистка държава, заради група олигофрени или недоброто ръководене на Футболния съюз като протестни действия към него, а и резултатите са категорични, въпреки огромните пари, които ние през годините в вид на осветление, настилки, стадиони, ремонти направихме. Не искам по никакъв начин правителството в лицето на спортното министерство да бъде ангажирано с този председател на Футболния съюз. Ясно и точно. Борисов заяви категорично, че дори и най-силните футболни отбори губят, но в случая иска оставката на Михайлов заради расистските обиди. Това си изказване той направи гаф, като каза, че Байер Мюнхен са победили Тотнам насред Лондон с 7-0, а реалният резултат е 7-2. А расистските прояви ли бяха превалираща причина за вашето решение? Иначе всички падат. Вие видяхте, Тотнам го преби Байерн с 7-0 насред Лондон. По-тежка загуба на финалиста за Шампионска лига, надали има. Това не е страшно. Страшното е другото, което се допуска вследствие на това.